остават 2 дни до старта на новия политически сезон и 2 месеца до местния вод. Междувременно президента нарича управлението гротеска, а според премиера той е приял с власт. На този фон управляващите си поставят нови червени линии. За всички тези процеси, които тъкът ще разговаряме сега с социолога Димитър Ганев. Добро утро! Здравейте! Втори ден ще продължи разпита на Васил Божков. Това, разбира се, е в полето на съдебната система, но той дава показания във връзка с такса спокойствие, която твърди, че е плащал. Mm-hmm. Очаквате ли да има политически последици и какви? Ето, част от този ефект е консумиран още преди 3 години, защото ние бяхме запознати с казуса, който Васил Божков разясни, още когато той замина за Дубай. Така че от тук нататък вече не знам дали би могло да има нови доказателства или някаква нова информация относно този казус, който да може вече да нанесе някакви политически щети. На този етап нали, не виждаме подобни неща. Господин Ганев, какви моменти очертавате в навечерието на новия политически сезон, нещо, което прави впечатление и което може да създаде проблеми в бъдеще? Целият политически сезон, или поне първите 2 месеца от него, ще бъдат изцяло подчинени на местните избори, а оставащите 2 месеца ще бъдат посветени на последиците от местните избори. Това, което очаквам в следващите 2 месеца, е да се изострят отношенията между партньорите. А именно, вече видяхме първите заявки на Борисов и на Петков за напрежение. Всъщност, това, което можем да видим е, че Борисов реално влиза в предизборна кампания и в една по-опозиционна роля спрямо това правителство. Въпросът е защо? Отговорът обществото не е много сложен. Това правителство се ползва с доста слаба обществена подкрепа. И всяко прилепяне до него обществото води до имиджова щета. Това, което иска Борисов и ГЕРБ да направят, говоря като тактически ходове в рамките на следващите 2 месеца, е максимално се дистанцират от кабинета. Той да се асоциира колкото може повече с продължаване на промяната, за да постави това ГЕРБ в по-добри изходни условия в навечерието на местните избори. Това може ли обаче, например, след местния вод да ни доведе до предсрочни парламентарни избори? Или няма да прерасне чак до там? Не, аз не мисля въобще, че има опасност от предсрочни парламентарни избори. Изхождайки единствено от политическите интереси в Народно събрание, в мнозинството няма партия, която да има интерес от нови избори. Това е категорично на този етап, защото нови предсрочни избори биха направили сходна конфигурация, а дори по-лоша за партиите, които са в момента в мнозинството. И на второ място, българите не искат нови избори. Тоест няма натиск обществено отдолу, който общо взето да тласка в посока нови избори. Но смятам, въпреки че не смятам, че този парламент е застрашен, тоест не с предсрочни избори, смятам, че правителството е застрашено. А именно, ако продължи ерозията в обществената подкрепа към този кабинет и няма реализация на някакъв краткосрочен управленски успех, тип Шенген или нещо подобно, много трудно ще бъде за партиите да продължат да държат този кабинет в следващите месеци, защото това означава ли, може би, нов парламент в рамките на този парламент? Нов кабинет в рамките на този парламент? Да, това е най-вероятният сценарий. Според мен, местните избори и резултатите от тях ще покажат дали ще имаме нов кабинет веднага след местните избори, непосредствено имам предвид месец-два, или все пак ще се отиде към ротация. Но дори да се удържи положението до ротацията, това би трябвало да бъде някъде в началото на март, то аз се съмнявам, че ротацията ще има този характер, който е планиран. Тоест само смяна на министър-председателя, без смяна на министри. Тоест ако се отиде до ротация, мисля, че ще има доста по-сериозен ремонт на кабинета. Ако този кабинет бъде ремонтиран с същите политически играчи, ли би бил или не? Мнозинството ще се запази. Тоест парламентарното мнозинство, което подкрепя този кабинет, ще се запази и това вероятно ще бъде непроменено, поне до края на горещата фаза на войната. Аз лично не виждам перспектива в краткосрочен и средносрочен план тази война да приключи. А какво, просто смяна на хора? Да, с цел обществото да се даде нов тласък, да се опитат да се спечели нов кредит на доверие.
с нови лица. Вероятно, част от тях ще бъдат с по-силен политически оттенък, за да могат общо взето, нали, комуникационно да се комуникационно кабинета да звучи по-добре. Защото сега този експертен характер на кабинета общо взето оставя само единствено в политиците инструментите да го защитават. Те самите виждате, че няма активност. Тоест, целият комуникационен фокус в момента е преместен от Министерски съвет, от правителство към Народното събрание. Вижте, че всъщност всички политически изказвания и президентство, точно така. Всички политически изказвания, които наблюдаваме в последните няколко седмици и месеци, са от политически лица в Народното събрание. Много рядко Денков, а почти не се вижда Асен Василев. Да, и министри също. Не, нито един министър няма позиция. Каква ще бъде ролята на президента тогава в следващите месеци? Вижте, ролята на президента ще бъде такава, каквато ни е позната още от първия му мандат. А именно... Опозиция на... На опозиция... Управляващите. На управляващите. Вижте, ако си спомните в първия мандат... Тази роля е много удобна, господин Ганев, но до кога ще бъде удобна за Румен Радев? В предния му мандат беше се образувало вече към края на предния му мандат едно разделение в българската политика, статукво промяна. Помните, част от партиите бяха в лагера на промяната, ГЕРБ и ДПС в лагера на статуквото. В лагера на промяната се сменяха партиите. Той беше нещо като патрон на този лагер. На лагера на промяната има предвид. Сега има ново разделение по линията на евроатлантизма. Мнозинството в Народното събрание е евроатлантическо. Нали? Това са така наречените евроатлантически партии. От другата страна имаме БСП, Възраждане и позициите на президента, общо взето, дават да се разбере, че той има желание, амбиция да се отново в лидер на другия лагер. До какво може да доведе това? Аз не смятам, че президента ще прави партия в непосредствено бъдеще. Смятам, че той прави също, което правеше и първи мандат. Трупа политически капитал, който да може да използва в удобен момент. Той използваше този политически капитал в удобен момент за президентската си кампания 2021 година и за легитимация на нов политически субект, който се смяташе, че ще бъде близък до президента. Това беше тогава Продължаваме промяната. Между другото, успешно свърши и с кампанията си и успешна беше дейността му с имам предвид спечели втори мандат. Така че той сега ще продължи да трупа политически капитал. Кога ще го използва? Може би е след мандата, може би не, но ми се струва, че това е линията, по която той е тръгнал. А линията между управляващите и него, защото те сега, видяхме, Продължаваме промяната, поредната червена линия към ГЕРБ поставиха относно закона за спецслужбите. Това ще обостри ли още повече отношенията им? Ако му иземат тази функция? Няма никакво съмнение, но отношенията между президента и между правителството тук нататък само ще бъдат в конфликтна фаза. А правилно ли би била такава стъпка? Президента да не може с указ да назначава шефовете на спецслужби? Вижте, аз винаги съм бил против да се правят промени в закона, които са за човека. В случая имаме конюнктурна ситуация, в която президента и Министерския и Народното събрание, и мнозинството в Народното събрание са на двата полюса. И това, което ще се направи сега, вероятно, с законодателна промяна, именно Министерския съвет или Народното събрание, Министерския съвет да назначава шефовете на службите, като до този момент това беше правено от президента. Не смятам, че конюнктурно трябва да се сменят закони, това е някаква форма на баланс на властите. И смятам, че с някакъв общо взето разумен диалог с президента може да се постигне определен консенсус. Може и да съм наивен в това отношение, не знам. Но това така или иначе ще обостри отношенията? Няма никакво съмнение, те ще са обострени, само ще се обострят. Защото колкото повече пада обществената подкрепа към това правителство, президента ще вижда все повече и повече възможност да трупа политически капитал, превръщайки се реално в опозиционния център в страната. Нещо, което между другото, ако си спомнете, беше факт по време на третия кабинет на Борисов. Не Корнелия Нинова и БСП, имам предвид най-голямата опозиционна сила в Народното събрание тогава, бяха истинската опозиция и истинската алтернатива тогава на управлението на ГЕРБ и Обединени патриоти, а именно Румен Радев посредством личния си конфликт с Борисов.
управлението гротеска ли е или това е доста пресилено? Това са оценки вече, това са политически оценки. Аз опитвам се да спазвам, нали, някаква обективност. Така че не бих си позволил оценки да давам. Аз лично съм изследовател на общественото мнение. И този кабинет не тръгва с сериозна обществена подкрепа. И перспективата пред него е да падне на критични нива, наистина, през септември и октомври, което вече подлага под въпрос доколко партиите ще бъдат съгласни да го подкрепят. Защото, ако представете си, ако подкрепяте един кабинет, който е на критично ниски нива на подкрепа, то тогава се задава въпроса, няма ли щетата за партията да бъде твърде голяма, за да подкрепят този кабинет. Ще бъдат интересни кандидатите на отделните сили сега за местните избори? Няма никакво съмнение. То предполагам, че в рамките на следващите две седмици вече трябва да разберем по-голяма част от кандидатите, защото има все пак някакви законови срокове. Много интересна е кандидатурата на Ваня Григорова и обединението на БСП зад нейната кандидатура. Аз смятам, че това е най-доброто, което БСП и левицата можеха да направят. Първо, че Ваня Григорова успя да обедини все пак тези две формации. Трудно, вероятно, някой друг кандидат би могъл да намери да е консенсусно между двете формации. Защото Ваня Григорова е хем вътре, хем вън. Тя винаги се е свързала с леви каузи, да го кажем така, като синдикалист, изключително активен, популярен между другото и в същия момент достатъчно външен, за да не е нито от лагера на левицата, нито от лагера на БСП. Дали това ще прерасне в едно бъдещо обединение между двете сили, това, за което толкова много се говори? Много трудно ми се вижда левицата и лидерите на левицата. Укрупняването на левицата. Да могат да влязат в сътрудничество с Корнелия Нинова. Но при условие, нали, че има смяна на върха на БСП в някакъв момент, все пак тази до година ще има пряк избор за председател. При евентуална смяна на ръководството, тогава със сигурност мисля, че се отиде към такъв сценарий. Но на този етап ми се вижда по-скоро невъзможно. Много благодаря, Димитър Ганев. Това продължаваме с новини. We'll be right back.